Пред днешния ден протече конкурсната програма, в която участниците в първа, втора, трета и четвърта възрастови групи показаха своите умения и степента на владеене на класическата китара пред компетентното и уважавано от нас жури. Сега ще обявим резултатите. Позволете ми да поканя господин Иван Андонов, художествен директор на конкурса, за да обяви класирането и наградените участници. Наистина много тежки и динамичен ден, изпълнен с много емоции, с много изкуство, с много талант. Аз пък ще помоля и председателите на журитата, професор Стела Динкова, и господин Петко Генов, да дойдат да се види, да помагат имаме класация вече на ръка. Да, добре, започвам тогава. Естествено, с най-малките, първа възрастова група, специална награда получава Алекс Борисов от град София. Следващата специална награда е за Антонио Пухлев Ботетрап. Следващата специална награда е за Андрей Пирков, Благоевград. Чакай, Антонио. Тук че на сцената ще качиме горе, да не гледа. На средата да ставите. Благоевград няма. Ще си я получи. Следващата специална награда е за Галина Добрева от Шумен. Браво! Галина, да, тук е. Следващата специална награда е за Васил Попов от град Струмица, Северна Македония. Трето място в първа възрастова група за Асел Бекташ, град Гоце Делчев. Класираните на първо, второ, трето място получават и финансова награда, за това минавате и натам. Трето място за Денис Плейсбола от град Шумен. Браво! Второ място Никола Бачваров от град Варна. Второ място и за Даниел Йорданов от град Шумен. Първо място и наградата му и за най-добър млад изпълнител получава Божидар Бомев от град Кадалък. Продължаваме с първа възрастова група. Музикалните училища, специална награда получава Християн Белев от град Плевен.
Кристиан Берев, Мария Комарова от град Варна. Специална награда получава и Максим Шишков от град София. Специална награда получава и Атанас Сачев от град Варна. Специална награда получава и Петър Божинов от град Плевен. Специална награда получава и Никола Яков от град Плевен. Дайте път на наградение, дайте път на наградение. Специална награда получава и Тома Маринов от град София. Добър ден! Специална награда получава и Даная Стойчева от град Плевен. Трето място в същата възрастова група получава Равен Пресолски от град Варна. Още едно трето място за Валентина Николова от град Плевен. Трето място и за Александър Трифонов. От град Пловдив. Второ място за Никола Горанов от град София. Второ място и за Джорджи Йованович от град Лесковец, Република Сърбия. И те първи места, те са за Георги Паулов от град София. И другото можете да познаете за кой е. Разбира се, за Александър Атанасов, град Бургас. Браво! Продължаваме с втората възрастова група. Специална награда за Матей Филипчев с град Столица, Република Северна Македония. Още една специална награда за Александра Хинкина от град Варна. Специална награди за Магдалена Горанова от град София. Специална награда за Владимира
Стойкова, град Плевен. Специална награда и за Георги Бузов от град София. Георги Бузов няма. Трето място и целева финансова подкрепа, като обръща внимание на родителите, това е програмата финансова помощ, която трябва да си подадете заявка в общините, в който където живее и се изплаща на децата. Получава София Мирчева, град Плевен. Още едно трето място за Неделин Чернер, град Пловдив. Всички класирани на първо, второ и трето място получават и целева финансова подкрепа, която да споменах. Второ място за Симеон Тейчев, град Варна. Второ място за Весела Веселика. Първо място и целева финансова подкрепа за Божана Радева, град Варна. И още едно първо място и целева финансова подкрепа за Филип Донков, град София. Продължаваме третата група. Специална награда получава Яво Ставила от град Пловдив. Специална награда получава и Мартин Иванов от град Плевен. Специална награда получава Момчил Кехайов, град Пловдив. Специална награда получава и Ема Тороманян от град Бургас. Трето място и едногодишна стипендия получава Витан Василев от град Русе. Второ място и едногодишна стипендия получава Йоанна Костадинова от град Варна. Първо място и едногодишна стипендия получава Катерина Рачкова от град Плевен. Продължаваме с четвъртата група. Трето място за Тимур Батуневич, град Пловдив. Второ място за
Виктория Първушева от град Варна. Първо място на Пламен Начев, град Пловдив. И така сега остава да обявим и голямата награда. След дълги размисли и страсти и претеки, журито определи, че голямата награда се дава на Джордж Валентин от град Барила, Румъния. Моля да още веднъж да вашите изпълнители. Уважаеми госпожи и господа, скъпи приятели и участници в 27-я международен конкурс за класическа китара Кюстендил 2024 година. Ето, че от неусетно слетяха трите фестивални дни и ние вече сме на финала. През тези дни нашият град се превърна в своеобразна столица на китарното изкуство. Младите дарования показаха завидни умения в интерпретацията. Гостите на конкурса превърнаха всички тези дни в едно незабравимо изживяване, а неуморното жури оценяваше обективно и професионално. И така, след дълга и благородна надпревара, ние вече сме към своя край. Вчера бяха обявени резултатите от класирането за първа, втора, трета и четвърта възрастова група. Сега ще бъдат обявени и наградените участници в пета, шеста, седма и осма група. Позволете ми да поканя на сцената господин Иван Антонов, художествен директор на фестивала, за да обяви наградените и В днешния напрегнат ден също завършваме с класацията. Както знаете, вчера обявихме класацията за първа, втора, трета и четвърта група и сега продължаваме с следващите. Много стегнато и много динамично. Искам да благодаря на всички участници, на журито, което така професионално се върши работата. И затова сега при награждаването ще поканя професор Стела Микела Динкова, доцент Росен Балкански, известен български китарист, доайена на китарното изкуство в България, господин Петко Геков, да помагат в награждаването на лауреатите. Наистина това е един хора, така не на българската китаристика. И така започваме с пета възрастова група. Специалната награда на Съюза на народните читалища получава Ивайло Дафинов от град Плевен. Специалната награда на областен информационен център Кюстендил получава Ангелина Стефанова от град София. Трето място за Весела Веселинова, град София.
място за Денислав Тенев, град София. И първо място за Максим Христов от град Варна. Продължаваме с шеста възрастова група, групата за музикалните школи. Първо място за китарния ансамбъл от град Плевен. Китарния ансамбъл от град Плевен. В групата за музикални училища първо място, също почваме от второ място. Това е дуото Светлин Иванов и Борил Марков от град Плевен. И първо място от шеста възрастова група получава одески китарен квартет Анастасия Волкова, Лидия Цирков, Людмила Колабончинска и Александра Тиченко. Преминаваме седма възрастова група. Второ място. Малко техническо уточнение. Седма група, точно така. Трето място за дуото Даяна Мария Кирилова и Яница Стойнева от град Кюстендил. И второ място за китарно трио град Благоевград. Второ Яковлийски, Димитрина Малилова и Георги Арабаджи. Групата за музикални училища, второ място за дуото Уна Ганич и Богдан Радаревич, град Ниш, Република Сърбия. Вземат наградата след това. И първо място
дуото Йоанна Костадинова и Филип Нахабелетян, брат Варна. Продължаваме с собствена група, оркестри. Второ място за китарен ансамбъл от град Бълъград. Второ място за акустична формация Тедере. Моля цялата формация да забележа. Първо място и специалната награда на всяка степен получава китарния оркестър от град Струмица, Република Северна Македония. Да обявя, че те трябваше да пътуват малките чита и си тръгнаха, получиха си награда, за просто си търсят. Да, няма да. Преминаваме към групата на музикални училища. Второ място за китарен ансамбъл, първи и четвърти клас, град Перен. Браво! Второ място отново за китарния ансамбъл от град Плевен. Отлично, целият ансамбъл, всички организирано. И първо място за плевенски китарен ансамбъл, специалният процес и с това приключва официалното предаване. Моля да подходите веднъж за вашите подия, приоритети, за благодарите, за председателите на Българската. Това е това, което сега да кажа. 5 минути, които ще стават в